Rise, warrior. Аз мога да видя лицата на ветровете, които препускат през времето. Започват в миналото и носят бъдещето. Земята помни, мога да вкуся паметта й. Долавям стъпките на онези, които някога са ходили по нея и на тези, които тепърва ще дойдат. Усещам цветовете на реките и морето. Чувам ритъма на планините и техните господари. Разбирам езика на зверовете. Живея в два свята. Аз съм Шимбанг. Шаман, целител, прорицател, онзи, който говори с духове и животни, който призовава висши пазители и прогонва Куишин със танца на мечовете си. Един от малкото шамани, родени с дарбата на прозрението. Един от призваните. Въпреки, че се стремя да ревюирам 30-те творби от призвания герой индивидуално и светлината на това, което са сами за себе си, когато те са част от поредица, не мога да се абстрахирам от предшествениците им. Шимбанг Мрачна вода е третият разказ от поредицата на Лейдрин Суивър, разиграваща се в мистичния древнокорейски сетинг, който той разви с първите две Хуаранки Кумихо. Това е единствената трета част, поместена на страниците на поредицата сборници. В това ревю ще се придържам почти изцяло към Шимбанг, но ще си позволя няколко думи за поредицата като цяло. Ако искате да сте подготвени, можете да чуете и предните две ревюта. Мрачна вода се връща в познатото ни от първата част русло. Имаме основен сегмент с полуотворен свят, в който търсим следи, за да разрешим мистерия, а после следва финален сблъсък с главния лошковец. Творбата се усеща по-кратка от предшественика си, най-вече защото и липсва еквивалент на уводния пасаж, в който Ким Гисо достига до селцето. Вкарвани в ролята на Джо Шин Хо, който е младши Шимбанг, тръгнал на своето изпитание за посвещение. Джо Шин Хо е може би любимият ми герой в поредицата. Основното, което го отличава за мен, е усещането, че той е под контрол на събитията, а не събитията на него. Докато Ким Ги Су беше изпратен на безсмислена за него мисия, за да изплати стар свой дълг, а Пак Йон Ло, цяла творба се вайкаше колко не му се занимава Дейба, ама нали е добър човек, то Джо Шин Хо върви по пътя, отреден му от неговото призвание. Той сам инициира и интерпретира. Освен за написването на главния герой, няма как да не похваля автора и за цялостното му писане в тази творба. Тя печели както с очакваната свежа доза корейска мистика, така и с най-добрата проза в трилогията. Откъсът в интрото на ревюто може да ви даде представа. Въпреки че той е един от крайно добрите примери, текстът в масата си е много увлекателен за четене и много красив за визуализиране. Естествено, добра проза без добра история не става. Тук Шимбанг се справя чудесно. Бих казал, че нивото е сравнимо с това на първия Хуаранг. В Шимбанг главният злодей и конфликта с него са ми по-малко интересни, но пък главният герой компенсира. Търсенето в селото сякаш е по-кратко и диалозите са по-малко удовлетворителни от тези в Хуаранг, но светоизграждането е по-приятно и натурално. Може би причината е, че главният герой този път е по-натис мистичното от Ким Ги Су, та да представиш света по-пълнокръвно и интересно от негово име е по-лесно. Що се касае до мистерията, Шимбанг крачи по утъпкана пътека. Хуаранки Кумихо успя да изгради относително кратко търсене, базирано на ресурс за време и селце с определен брой локации. Вторият Хуаранг адаптира и упрости системата за нуждите на първото си действие. Сега Шимбанг, грубо казано, повтаря това, което първата игра направи. Колкото и да ми се иска да отчита тази липса на оригиналност като негатив, не мога да се насиля да го направя. Смятам, че е удачно решение на фона на пропуска, който беше втората книга от поредицата. Усещането този път е, че прескачаш между още по-малко локации, но се задържаш повече във всяка една. Възможно е точно това да провокира усещането, че търсенето тук е по-кратко от това в предшественика й. Не съм ги сравнявал епизод по епизод, не съм ги броил дума по дума. Финалният акт тук е структуриран по по-различен начин, отколкото в Хуаранг. Там беше по-скоро като ръкавица, от която трябва да се измъкнеш невредим, докато тук е като ребус, който трябва да разплетеш със следите, които си намирал в хода на цялата игра. Тук механически сякаш повече ми пасва на цялостната цел на играта, но чисто наративно не ми допадна толкова. Има един сериозен минус, който трябва да отчита. Някои от вас могат да считат това, което ще кажа за спойлер, затова сега е вашия шанс да прескочите напред в видеото на времето, показано на екрана.
Финалната загадка е много интересна. Тя иска от теб да събереш поредния номер на всички букви от името на персонаж, когото трябва да си разкрил като нещо повече от това, за което е представен. И тук, точно тук, имаме объркана препратка. Проверих няколко пъти по различни начини и грешката не е в мен. Препратката беше объркана с 4 надолу от това, което трябва да е. Призвания герои имат допечатки или преиздания, доколкото ми е известно, та версията, на която ще попаднете, може да не съдържа грешката. Ако обаче сте сигурни в отговора си и въпреки това не намирате продължението, просто дайте 4 броя надолу и ще го откриете. Не мога да го отчита като минус, защото никой не ми го обещал, но се бях настроил след първите две игри Шимбанга в третата да стане част от установения отряд. Щеше да е натурално продължение на това, което се случи във втората игра и щеше да е много свежо. За жалост, тя цялата беше соло от до. Цялостно Шимбанг е много добро попълнение към добра поредица с много свойски привкус. Въпреки, че първата Хуаранки Кумиху си остава моят любимец от трилогията на Lady Nisweaver, със сигурност Шимбанг е завръщане към работеща формула след втория Хуаранг, от който останах доста недоволен. Фокусът и в тази творба е бил върху богатия наратив. Историята тук е чудесна, стилът на писане на автора е претърпял осезаем прогрес. Мистерията в играта е добре заплетена, макар и прекалено сигурна и без особени рискове. Изключително много ми харесва идеята за финалната загадка, но за жалост точно там препратката беше сбъркана. Трябваше да прибегна до алтернативни способи да завърша играта си. Мога да препоръчам Шимбанг Мрачна вода на всички, които четат книги и игри на първо място заради литературата. Тя със сигурност е една от най-добре написаните въобще. Препоръчваме и на хората, които тепърва се потапят в дълбокото на книгите игри. Системата е достатъчно проста, за да е приветлива за новаци, но има всички белези на сериозна система от малко по-комплексна игра. Не мисля, че има някого, на когото специално да кажа да се пази от нея. Ако чутото за Шимбанг ви е накарало да искате да изиграете, можете да си закупите 9-ти брой на призвания герой от линка в описанието. Ако пък искате да продължите към следващото видео от поредицата, кликнете на плейлистата вляво. За да гледате разигравания на книги и игри онлайн, цъкнете на тази вдясно.